Репортаж с много поуки на Стоян Георгиев. Дами и господа, предизборната кампания започва. Ще е повече от интересна. Сигурен съм, че ще се нагледаме на предизборни битки. Дано има по-малко кални борби, но времето ще покаже. Кой от какви позиции стартира? Представям ви социолозите. Добромир Живков от MarketLinks и Геновева Петрова от Alpha Research. Добре ушли. Здравейте. Здравейте. Защо все още няма проучвания? Проучвания, ако говорим конкретно за, може би, най-интересния сблъсък София, няма, защото в край на краища до последно чакахме кандидата да бъде обявен и то на най-голямата политическа сила. Затова, според мен, сега е момента да се прави вече така наречения терен, на което и да било проучване в София, когато най-малкото вече всички кандидати са ясни. Така че можем да си говорим за стартови позиции, тенденции. Какви са тенденциите, които улавяте при старта на кампанията? Ами вижте, те са доста... Как да кажа, трудно е да бъдат обобщени под един общ знаменател, до толкова, доколкото, както добре знаем, видяхме преди малко и в репортажа ви, става въпрос за 265 общини, всяка със своите специфики. Но ако трябва все пак да чертаем нещо, което относително така валидно за цялата страна. Няколко неща са. Първо, интересът към тези местни избори е малко по-висок от интереса, който предизвикваха последните предсрочни парламентарни избори. Но дължи се на факта, че все пак се гласува за местна власт, за тази власт, която е най-близо до хората и която хората в много случаи познават и съвсем лично. И разчитат на нея, както видяхме току-що от репортажа и на Стоян. Точно така. А друга така по-обща тенденция, която бих открила, е все пак очакването, което имаме въз основа на така предварителни наблюдения, че този път на повече места, отколкото в предишни местни избори, вероятно кметските надпревари ще се решат на втори тур. Няма една политическа сила и нейните кандидати, които да се открояват така с значима преднина пред своите опоненти. И още така, ако мога да очертая, още една тенденция, която ще наблюдаваме и която ще видим как ще се развие в хода на кампанията. Тя се отнася до общинските съвети и до факта, че те не просто ще бъдат фрагментирани, защото те са фрагментирани от няколко местни избора насам, но ще бъдат фрагментирани по начин, по който ще бъде... Въобще ни ще бъдат изправени пред ситуацията, в която беше изправен парламента. Тоест, трябва да търсят мнозинства, които доскоро така част от политическите играчи отричат помежду си. Включването в последния момент на кандидата на ГЕРБ СДС и наш бивш колега Антон Хекимян, как променя ситуацията? Защото като че ли анализите в момента и реакциите първоначално в първите дни са в двата полюса. Чува се от ГЕРБ предават София без бой до Антон Хекимян може да мобилизира вод, който е много по-широк. Аз съм по-склонен да се съглася с втората интерпретация на тези събития, а именно, че първо за мен извода е, че ГЕРБ в никакъв случай не иска да даде кметското място в София без бой. Все пак господин Хекимян е популярно лице, и то популярно именно сред, как да кажем, един среден сегмент от обществото, който никак не е малък. В София той също бих казал, че може да изиграе в някаква степен много важна роля в разпределението на силите на предстоящия вод. Така че за мен това по-скоро е един до голяма степен добър тактически, бих казал дори стратегически ход в тази ситуация, когато оставаше малко време и когато изглежда, че нямаше печеливша кандидатура, която ГЕРБ да извадят в публичното пространство. Това предстои да видим дали това ще бъде печеливша, но все пак, според мен, това за малко или много е едно от малкото наброй решения, които можеха да бъдат предложени от най-голямата. Това игра ва-банк ли е, Геновева? Ами, ще видим дали игра ва-банк. При всички положения е много така на покер, прилича на покер до известна степен. Аз обаче искам да кажа няколко неща, които касаят не само София, касаят и въобще изборите и във всички общини. Значи кампанията не е едноизмерна, не става въпрос само за така един въпрос за против, около който ще спорят кандидатите и респективно избирателите ще избират. Кампанията е поне триизмерна.
Като първото измерение, което бих открила, е чисто имиджовото, което се отнася до така популярността и даже не просто популярността, а авторитета на кандидатите, авторитета, който те са се изградили в така битието си до момента. Било политическо, било някакво друго професионално. Поприще. Защото... Идва на мода кандидати от друго професионално поприще. Така е, ще видим дали това ще се окаже наистина успешният ход или не, но за за мен така е важно, че печеливши биха били кандидатите, които наистина са успели да се изградят един публичен авторитет. Защото само популярността понякога не е достатъчна, защото знаем, че имали сме случаи, при които кандидат влиза с така популярен със своите силни страни, но излиза от кампания популярен с някои други по-слаби страни. Само, извинявайте да завърша, вторият обаче елемент, който е много важен и който не е въпрос само на кампания, това е компетентността. Всички кандидати и за кметове, и за общински съветници и в София, и в другите общини ще трябва да, така, да убеждават избирателите в своята компетентност. А компетентност не се изгражда само в рамките на една кампания. Точно така. И третият, извинявайте, елемент е политическото позициониране. Защото то може да помогне много, но може и също така да разколебае подкрепа за някой от кандидатите. Конкретно как? Ами, конкретно как? Имаме кандидати, излъчени от политически листи, които обаче не са съвсем приемливи за симпатизантите на тези партии. Това би могло да се твърди включително и за кандидатите на водещите партии в София. Може да се каже, че част... Да, аз съм съгласна с това, което каза Добромир, че господин Хекимян е непопулярен, той има възможност да привлече хора, които не са част от най-така твърдите симпатизанти на ГЕРБ, но ние все още не знаем, тепърва, надявам се, ще имаме възможност да изследваме, да видим дали пък твърдите симпатизанти на ГЕРБ са съгласни с тази кандидатура. Аналогична е ситуацията и в лагера на Продължаваме промяната Демократична България, където техният кандидат Васил Терзиев съвсем не се приема еднозначно от собствените им избиратели, да не говорим пък за тези избиратели, които се идентифицират като десни в София. Добре, в този смисъл, дайте ми пример за силна и слаба страна на основните кандидати за София. Васил Терзиев, Антон Хекимян, Ваня Григорова, Вили Лилков. Трябва да кажем, че всъщност общо за мен поне впечатление, най-вече гледайки дори и София, е, че всъщност политическото отстъпва. Ако погледнем кандидатурата на господин Терзиев, съвсем основателно може да бъде зададен въпроса дали този път бизнесът е надделя над политическото. Ако погледнем кандидатурата на господин Хекимян, също можем да се зададем въпроса дали политическото не се крие за този кандидат. Тоест, както съвсем правилно отбелязахте, влизат в кандидатури влизат, които са всъщност наистина извън политическото до голяма степен. И то влизат с амбицията да постигнат успеха на едно много проветриво политическо място, на един пост, който е изключително важен, разбира се, и особено в София, където гражданите са изключително чувствителни. В този смисъл дори можем да добавим и кандидатурата на госпожа Григорова, която така прескача от синдикалното в политическото, което също показва, че някакси политическото се превръща в една река, за една лодка се качва всеки с надежда да го изведе някъде в един по-голям океан, да кажем. Тоест, на мен това малко или много ми се струва, че една крачка назад по отношение на това, което политическите сили би следвало да предлагат като продукт на гражданите. Потенциал в кандидатурата на госпожа Григорова, защото втренчени в кандидатите на двете големи парламентарно представени сили, най-големи парламентарно представени сили, какъв потенциал виждате за дамата в тази компания? Ваня Григорова. Аз бих казала, че както кандидатурата на госпожа Григорова, така и кандидатурата на професор Лилков са кандидатури с потенциал, който не трябва да бъде пренебрегван. Съвсем не бих, как да кажа, не бих заложила в момента кои двама от тези четирима кандидати ще успеят да стигнат до балотаж. Да, предварителните изследвания дават някакви очаквания и някакви заявки, но така двойката, която ще се яви на балотажа, наистина е въпрос на развитие през кампанията. Така че не бива да изключваме никой от тях като възможен играч, а след
това, пък тези двама, които не успеят, техните избиратели ще се окажат изключително важни за втория въпроса, тур. Кой ще успее. Да, но да кажем, че и кампанията фактически сякаш все още не е започнала. Къде са програмите на кандидатите, бих попитал. Защо продължаваме да говорим само за приоритети, забравяме или слизаме на някакво конкретно ниво, което се отнася до нещо, което е примерно условно една 50-та от проблемите, които имаме ние в София, или това важи за всяка община, разбира се. Къде са програмите, къде са сериозните ангажименти, къде е начина гражданите да разберат, че всъщност тези кандидати знаят наистина техните проблеми, но не просто да ги цитират в медиите, а да дават решения за тях. А мислите ли, че те ще получат публична възможност да изложат своите програми или това, което те планират, при положение, че има въпроси, които ангажират по-голямата част от общественото внимание. И при Васил Терзиев, и при Антон Хекимян. От друга страна, както казахме, ние имаме четирима основни кандидати, които са далеч от като цяло от тематиката на проблемите на София. И в този смисъл, според мен, кампанията, за съжаление, ще загуби до голяма степен плътност от гледна точка именно на дискусията върху съществените проблеми, а ще се пренесе по-скоро в полето на чисто политическата дискусия или, да кажем, по отношение на това кой какви лични нападки може да понесе върху себе си. Тоест, фокуса сякаш, според мен, отново ще бъде някъде малко по-встрани от там, където би следвало да бъде в една кампания за местното управление. Тоест, ако вие казвате, ако очаквате истински дебати за бъдещето на София, те трудно ще се случат в тази ситуация. Да. Това не звучи особено оптимистично, да ви кажа честно. Но това е реалността според вашето мнение. Още един въпрос. Как на национално ниво това надиграване, което ще се случи между партиите от самонареклите се членове на некоалицията, защото те, нали, така се наричат некоалиция, понякога сериозно, понякога на шега. Как очакват това да се отрази на техните отношения в правителството? Това е въпрос, който трябва да зададете на представителите на некоалицията, както я наричате. Но все пак, ако трябва да прогнозирам, аз не очаквам след тези избори да има някакви значими сътресения вътре в управленската формула. Смятам, че тя ще се запази. Дори да има известно така освежаване, нека да речем, и малки промени, като цяло ще се запази във вида, в който управляваме към момента. По простата причина, че първо нито една от партиите, при всички противоречия, които така публично възникват между тях, нито една от партиите и формациите, които формират това управление, не заявява наистина, не дава сигнали най-малкото за сериозно така разваляне на управлението. Единственото, което може по някакъв начин да внесе нови сътресения, това наистина е кампанията, защото практически почти навсякъде партньорите в управлението са опоненти в изборите. И това ще доведе до все пак остри противопоставения помежду им. Едните най-вероятно ще обвиняват доскорошните местни управляващи за това как са управлявали на местно равнище. Другите пък вероятно ще критикуват настоящите си партньори в управлението за проблемите, които има на национално ниво. Да, но аз само да споделя, че според мен всъщност кампанията ще пострада в някаква степен именно от гледна точка на това колко остра би била тя. И би била не толкова нападателна от страна на едните спрямо другите две основни политически сили, главно поради това, че модела, който се наблюдава по настоящем на национално ниво, започва постепенно сякаш да се пренася и по места, което всъщност ще смекчи тона в тази кампания, според мен. А в последствие все пак този модел, както казах, ще се започне се проявява в взаимодействие в общинските съвети. Две думи. Това, ако се задълбочи като тенденция, рискува пък и двете основни формации в управляващото мнозинство да станат обект на така атака от страна на други кандидати. Благодаря ви много за този анализ. Очакваме с нетърпение първите сондажи на общественото мнение. Те ще са повече от интересни. Дами и господа, говориха социолозите, които традиционно виждате в изборните студия на BTV. След малко продължаваме. В студиото очаквам министъра на финансите Асен Василев.